3. О, симпатяги! Аз съм Денис. Аз съм Филип. И да, виждате днеска, както ни каза един симпатяга в коментарите, да снимаме навънка. Ей ви го клипа навънка. Вижте сега на една супер яката беседчица. С супер яката гледка, мога да видите. Обърни камерата. Ето. Да, виждате. Супер яката гледчица. Ако някой иска да дойде 089 и нататък. И да. Тук трябва да си зададем въпроси, свързани с нас, с личния живот, и ако някой не познае, купили сме сметана и слагаме я в едни тарелки и прас! И да, нека да започнем. Ай. И да, сега ще играем камък, ножица, хартия, да видим кой ще започне първи. Ай, брат! Камък, ножица, хартия, 1, 2, 3. Аз задавам първи въпрос. Така. Първият въпрос е: коя година паднах с колелото брутално? Дето се прибих жестоко. Помни си хубаво. О, да. Айде сега да видим, тук ме не фана. Не. Знам! Мисля, че беше миналата година, 2016, нали? Фак. Не я познавам. Айде, брат! Бах му. Майката. Няма нищо. Така. Айде, това ме пита. Коя година се запознахме с тебе? Коя година ще запознали? Да. Айде сега. Ще я помисля. Запознахме се. 2010. 2010. Добре! Да, така е. Добре, 2010 половината. А, същата работа. Това е също, брат. Добре, тук сме квит. Добре. Така. Кой клас получи първата си двойка? Ти имаше една почила, ли беше... Да, обаче кой клас? Трети. Много. Четвърти. Айде. Така. Дела! Така. И ай. Чай се напръска. Слушаме. Коя ми беше първата позиция, която играва в футбола? Първата ти позиция? Да. Вратар. Напреде бях. Верно ли? Като на тренировка първи беше. Добре. Айде! Много сега ще го нахлацам! Това е много гадно, аз не си взех поне кърпички, нещо. Слагай. Вай, стига бе! Стига, брата! Директно. Вайче, гад! Чакай, тук. Мари го! Го хапна ли? Ще го хапна? Всичко наред, продължаваме. Ай! Коя е любимата песен? Ще ги пееш 50 песни и ти викаш там е любимата, там е любимата. Ще ми си казал. Синя пътика. Чакайте да помисля. Сузанита и Каската, Луцифер и Буда! Не. Say something, I'm giving up on you. Коя? На Never Too Late. Не си ме казал, че 3 Days това е. Grace. Ти не си... Никога не си ме казал, че тази ти е любима. С нощи я пусна. С нощи? Да. С нощи не сме се чували. Миналата вече. Ама не дей толкова. Супер е, бе. Знаеш ли, коя ми е храната, която прекалено мразех, обаче сега ми е една от най-любимите? Макарони на фурна. Не. Мразил си и сега ти е любима. Да, една от любимите. Салам. Не знам. Дюнер. Фак! Мислих си. Брат. Не, са!
То брат много гадно чувство тук ти Много е гадно, да. Давай. Чай, 3, 2, 1, готови, приготви се. Бой! Ама виж какво е яко след това, като го ядеш. Челото ти е перфект, като на Сузанита. Кое ми е любимото нещо да тренирам във фитнеса? Чакай. Или гръб, или Внимай. гърди. Гръб или гърди. Нали? Едно от двете. Чакай. Бицепс. Или прес, ама бицепс. Избере. Бицепс. Добре. Позна. Ай! Май, че съм успял. Коя ми е най-омразната песен? Най-омразната ти Да. песен. Shape of You. Видяла ли те? Познах ли? Как го е? Да, тя ми е втора. Вау! Как мога да не знаеш? Най-омразната ти. Да. Я знам, че е само Shape of You. Не. На Джастин Бибър, Baby. Това ми е една от най-омразните песни, Ти брат. постоянно пееше в Бея. О, мага! Брат, като му чува гласа. Жули. Давай. Бързо. Това зале. Нищо няма да видя. Вай! Виж колко ти остана, брат. Става ли едно тази залезя? Половината. Последният въпрос ми е: коя ми е любимата храна? Пиле с ориз. Какво? Пиле с ориз? Не. Какво каза на Q&A? Пиле с ориз? Да. Спагети. Сори. Спагети? Да. Да. Спагети ми е. Ама не, чакай само тук. Чакам? Да. Ама не искам. Питай директно последния въпрос. Кой е най-омразният ми човек, който е в шоу бизнеса? В шоу бизнеса. Да. Който мрази. Българин. What the fuck? Не знам също с какво се занимава, ама ми е най-омразният човек. Не беше ли оня? Кой? Не. Да, това ми е в шоу бизнеса, но ми е най-омразно. Орхан Мурад. Не. Базикам се. Че кой да мразиш? Да, чай, един човек е гей. Българин гей. Всички с българи са гей. Кой? Хикен Штиген. Не. Кой? Евгений Минчев. Той не е гей. Най-големия гей в България. Добре, бе. Оу. Не може да ръкото. Ето и сега. Сега... Толкова стига ли ти? What the fuck? Едно. 2, 3. Интересно ми е как си отворя очите. Кой ме накапа на кръка, бе? Не знам. Денис. И да, хора, това ще е за това предизвикателство. Виждате, на нищо не приличаме. Харесайте клипа, абонирайте се за още такива клипове. И да, чао. Ай. Пляс. Е. Make you bang, blood.